На 4 юли в местността Еленско край Пирдоп се събраха множество родители и роднини на седмокласниците от средно училище Саво Саво в Пирдоп за организираното тържество по случай завършването на основно образование на децата. Поздравителна програма изнесоха самите седмокласници под ръководството на преподавателя Росица Чернева. Приветствие и поздравления към присъстващите беше отправено от директора на училището Цвятко Четьов. Като градежа на една къща трябва да е много здрав, за да се случи всичко останало нагоре. И аз мисля, че с резултатите, които сте показали до тук, до 7-ми клас, вие наистина сте положили добри и здрави основи. Учениците бяха поздравени и за постигнатите резултати за годината и за националното външно оценяване, на което средният резултат е 55,42 точки, а на Софийска област е 48,10 точки. Младежите бяха поздравени и от кмета на община Пирдоп Ангел Геров. Той съвместно с класните ръководители Галя Златанова и Станка Георгиева връчи свидетелствата за завършено основно образование. 15 ученика от випуска завършиха с отличен успех. Тържеството завърши с номинации и връчване на шеговити грамоти между съучениците от випуска, както и с обща снимка за спомен.